Здравейте, приятели и любители на спорта! Днешният преход ще бъде от София до връх Дупевица в Люлин планина. Преходът ще бъде кратък, но за сметка на това много стръмен и горещ. Да започваме! Ето я и отбивката за връх Дупевица. До сега наклона беше някъде около 10% от Горна баня до тук. И това беше само лесната част. Тепърва ще става още по-стръмно и пътя още по-лош. Черен, разбит, но целите са си цели. Доста по-стремено, отколкото и без бутане не може, защото денивелацията е поне 12-13% и е невъзможно да се кара. Айде пак на колелото. Are spiraling out from under. You don't know what you gotta do. You feel the need, you feel the hunger. Just close your eyes. Everything will be okay.
И ето го връх Дупевица, 1256 метра надморска височина. Всъщност връх Дупевица се оказа бивша военна база, бивше зенитно-ракетно поделение, открито през 1967 година и мисля, че е функционирало до 1997 година. Разполагала е с ракетни установки Нева и са пазили небето на София и Перник, тъй като Перник е бил индустриален град на България и е бил от стратегическо значение за държавата. Естествено, поделението е разбито, разрушено, изоставено. Типично в наш стил. Явно това ни е в гена. На това се е разполагала лъжлива, нефункционираща ракетна установка. Вероятно е била с цел примамка. На върха има казарма, която е разрушена. Само сградата седи разбита, която след малко ще ви покажа. Това беше казармата. Сега отиваме при нея. Това зад мен вероятно са хангарите, в които са се съхранявали ракетните установки. Много дебел бетон. Това е казармата. Явно персонал е обитавал. В момента е гробница. Приятели, това беше прехода за днес. Връх Дупевица е интересен връх. Не много далече от София, но пък за сметка на това доста труден. Пътят е доста стръмен и разбит. Препоръчвам го за любителите колоездачи. До нови срещи и да много ви е харесало. Adelante. Adelante. Déjame. Adelante.